покажа комплектчета, които се взех за лятото. Бански костюми от Тему. И те са различни цветове, нямам търпение да ви споделя с вас. И в същото, което е много важно, и да ми кажете какво мислите за тях. Искам също да кажа, че при покупка Тему, вие може да введете този код тук отдолу и да вземете продукти за 0 лева. И не само това, но и да направите лятото ви по-свежо, по-цветно и най-важно по-изгодно, което в днешно време се заслужава си със сигурност. Така ще започна с първото комплектче. Избрах се цвета синьо, защото просто много ми харесва. Се нарича турско синьо. Тази година са на мода и плетените бански. Плечево бански. Качеството е невероятно. Има малка емблемка тук, която много ми харесва, както виждате. Отзаде има и подплънки, които естествено може да махате, ако искате. Приятни, много са хубави. А долнището е с връзки. Приложите както на вас ви е удобно, така че дори да вземете грешният размер, със сигурност ще ви стане. Отивам към другото. Е една блузка, която е много ефектна. Тя е черна, но е като меш, като прозрачна. Може да я сложите и с дънки, може да я сложите и над банския. Тези слънчеви лъчи да не ви изгарят. Това е горница, розичка, метално е, златно. Ако имате бански вече, може да го сложите на банския с примерно поличка. Както може да видите, съм пенка. Ските ми е по-удобно, когато се вързват отстрани. Хубави, много меки. При да вземете грешният размер, ще си стоят невероятно. Можем да избегнем и розовия цвят. Избрах се комплектче от 3 части. Ето така, поличка, която отстрани се слага. И е много удобно. Бански, както виждате, пак е с връзки отстрани. Формата на цветове с различни нюанси на розово, както всичките са стандартни. Имам още 2 модела. Следващия е черен. Е много интересно, че има бродерия, която открива друга вид на банския. Освен, че има тези допълнителните бели нашивки отгоре. Искам да ви покажа и самите връзки отгоре, които са плетени и ластични. Щито този път няма връзки. Както виждате, всъщност предава този силует на плажа. Е в бял цвят и ето, ще ви покажа така. И има формата на меш като прозрачно, но и подплата отдолу. Така. И горнище, което е леко се покрива.